Da? Da. И генуата, като тръгне да минава от един борт на другия, не закача върху радара. Аха. Това е като рамка предпазна някакво около радара, го казано. Аха. Ясно. Пък отзад е това всичкото фалове ли се вече тигат гротът? Ни. Или? Тие с роките, които се взят вдиха. Да. Се казва Лиз Джак. Това служи... Лиз Джак, мързели? Да. Мързели Джак. Те са от двете страни на гика се закачат. Грота е между тях. Да. И като... като караме, даже те се отпускат, като тръгнем да събираме грота, се натягат и той пада между тях. Не се изсипва настрани, няма опасност да падне в морето. Ага. Няма нужда от някъде да... Да, това събира. Е.